Благодаря на всички ви. Благодаря на всички ви, защото за тези дни, за тези празници, които започнаха, които предстоят, ние показахме изключителна взаимност. Толкова инфраструктурни обекти се откриха в общината ни, ще продължат да се откриват, че ние сме една силна община, защото ние горим за нея. Ние сме костинброчани, ние сме родени тук. През последните 10 години ние станахме една от най-бързо развиващите се общини в България, една от общините с много млади хора, с много деца, с много живот. И това е благодарение на всички нас. Това е специалната награда от ректора на УНСС, статуетката на професор Бобчев. Не мога да ви опиша, уважаеми дами и господа, как се чувства човек, застанал на чисто новата сцена в Костинброд, пред препълнения площад в град Костинброд. Първо да ви честитя един от най-светлите християнски празници – вяра, надежда и любов. Когато имате тези три неща, имате всичко, имате силата да продължите напред.